Симин Дамукан, изпълнителната продуцентка на Bloomberg в Истанбул, се присъединява към нас, за да направи обобщение на инвеститорските настроения в югоизточната ни съседка. Bloomberg Executive Producer, изпълнителният продуцент на Bloomberg Симин Дамукан и в Истанбул. Здравейте, Симин, радвам се да ви видя. Как се представят турските пазари? Турската лира поевтинява за 8-ми ден спрямо долара. Това е най-продължителният период на загуби от ноември насам. За днес лирата губи около 1% и се търгува на 14.6 за долар, като годишната и загуба до момента възлиза на 9%, което я прави една от най-слабо представящите се валути на развиващите се пазари след Русия и Полша. Покачващите се цени на суровините заради руската инвазия в Украина повишават риска за инфлацията и търговския баланс на страната, което също поставя лирата под натиск. Инвеститорите следят и кредитните слапове, след като вчера 5-годишните облигации достигнаха най-високото си ниво от 2008 година. Междувременно борса Истанбул се покачва за трети пореден ден, подпомогната от очакванията, че Русия ще бъде отстранена от индекса MSCI, заради което тежестта пък на Турция в индекса ще нарасне. За днешния ден като цяло индексът борса Истанбул добавя почти 2% успоредно с европейските финансови пазари. Много благодаря, Симин. Симин Дамукан, изпълнителната продуцентка на Bloomberg в Истанбул, с важна информация за това как войната на Русия на територията на Украина всъщност се отразява на финансовия свят в югоизточната ни съседка.